Празнувайте с нас! 80 години Българско национално радио. Властелинът на ефира. Нека бъдем заедно в Благоевград, Видин и Шумен на големите концерти с участието на Оркестъра за народна музика на БНР с диригент Димитър Христов и специалните гости Янка Рубкина, Валерия Момчилова и Володя Стоянов. Заповядайте на този истински празник, който ще завладее площадите в регионалните ни радиоцентрове. 20 юни Благоевград, площад Македония 20 часа. 27 юни Видин, площад Бдинци 19 часа. 13 юли Шумен, градската градина 18 часа. Празнувайте с нас! 80 години Българско национално радио. Властелинът на ефира.